помощ за изграване и отпяване на Мегдана в Албена 2024 година. Искам да поканя красивите дами от група за автентичен фолклор Пендари към Народно читалище Пробуда 1940 година. Село Коларци, община Тервел. Техният художествен ръководител е госпожа Стоянка Енева. Заповядайте. А на акордеона, както те казват, най-добрият акордеонист на фестивала Недко Гочев. Групата са носители на много награди от фолклорни фестивали и събори. Тази година се представиха отлично четвъртия фолклорен фестивал Межденско веселие в село Межден и на фолклорния фестивал на раздумка и песен и почивка Горешниците в село Средище. На 7-я национален фолклорен събор Леденика в град Враца, лауреати на фолклорния фестивал Главанци, Дух традиции, потомци село Владимирово и хумористичния фестивал Сребърна пее и смее. За всички нас те ще изпълнят Марика Линче, Добри си Буля Думаше, група за автентичен фолклор Пендари към Народно читалище Пробуда 1940 село Коларци. Художествена ръководител Стоянка Енева. Марийка, когда да ти я дам? Дай да ти ни прети тук мутни.
Страхотни стипендари с тия хубави пендари, просто за най-добрия акордеонист на фестивала. Ами? За прекрасното си представяне госпожа Ана Стоянова ще ви връчи купата и диплом за участието в 10-то юбилейно издание Морско надиграване на надпяване на Мегдана в Албена 2024 година. Нали? Аз е такава някаква ръка трябва да си купа, като искам да съм част от това фестивала, защото така ми се не мога. Нещо ще пак се да, е така, ма не таки пак сме чипи, не ми беше това нещо много. Добре, група за автентичен фолклор Пендари, село Коларци. Нали така? Благодаря ви, момичета от сърце. Много ви благодаря, че се запознах с вас и че дойдохте до нашия фестивал, така да продадем традициите и вашия автентичен фолклор от вашия регион. Благодаря ви, прекрасни сте, напълни се с тези цветя и ти живи и здрави до година отново. Художествен ръководител на състава госпожа Стоянка Енева. Една снимка за папараците.